Здравейте, казвам се Кристиян Веселинов и в момента се намирам пред факултета по физика, инженерство, околна среда и математика към Университета на Греновските Алпи в Греново. Преди да ви споделя впечатленията си от учебното заведение, ми се иска да благодаря на Campus France и в частност на програмата France Excellence, които ми предоставиха стипендия, благодарение на която обучението ми тук е възможно. Тъй като съм отскоро тук, мога да споделя само някои първоначални впечатления. Университетът е много добър, лекциите, на които хода, са на английски, тъй като аз не говоря френски, но мога да кажа, че преподавателите поддържат английски на добро ниво, така че англофоните не трябва да се притесняват за кандидатстване в Франция, в учебни заведения като това. Лекциите са на високо ниво, преподавателите също, което разбира се за мен е много удовлетворяващо. И в допълнение ми се иска да кажа, че университета предлага допълнителна възможност за лабораторна работа и участие в научно-изследователски проекти, което разбира се за всеки един млад учен е нещо хубаво и добро за неговото развитие. Аз лично участвам в такъв проект и съм много щастлив за това.